представители на една фондация, която се нарича Стоян Балков, която подпомага всички деца, които имат някакви по-специални нужди и потребности. Техният повод е тук, за да връчат едно помощно средство на вашите жени, който вие виждам, че толкова много години наред обичате, подпомагате, уважавате и е един член от вашето малко семейство. Знам връзката ви каква е с него, но повода е още по-хубав да му връчат нещо, което ще му помага в урочната дейност. Давам думата на господата. Една лупичка сме приготвили за вашия съученик Сани. И ни бабки в София поиграха малко футбола на събота неделя и събраха парички, с които купихме една лупичка за вашия съученик Сани. Ще заповядай. Задръж малко. Има лампичка. С батерии? Да. С батериите. Дай да го положим, че е там по това да може да го хванеш. Ей, сега. Сега знаете, че мястото на стълбата, да. Да. Аз ще прочета. Сега с тази лупичка ще бъде подпомогнат и ще работи много по-лесно и бързичко. И без. Сами, нека баткото да се покаже. Не, то не се маха. Не се маха. То не се маха. Само се затваря, да, за да не се разваля. Ще прочета по народните будители, които... Добре, прочети нещо да чуят. И ще изпея. Добре, после ще изпееш. Сега прочети нещо да видиш, че можеш да работиш с слуха. Не мога да го отворя това. Стани. Какво се вкъщи, ще му ги сложа? Не, давай с батерия. Айде, пътето се вижда, сега ти за тъмно само. Будители народни. О, будители народни, цялни светли имена, чисти и сияйни благородни, вие сте нашите знамена, нам на вечни времена. Горди сме с история славна, горди сте славянски род, Кирил и Методий пламък светъл на възход, писмена към нов живот, Ботев, Левски великани, с тях си сонните си бащет, след смъртта си по Балкани, род прославите с чест, нек пребъдат слава чест. Чест и слава, вечна слава, вам будители народни, вашата памет вдъхновява към дела за светли дни, към дела за светли дни. Браво! Няма я госпожата. Сега какво Сам да кажа? ти благодариш. Благодаря ви за аплодисменти и за липата. Моля, да си я ползваш със здраве. Сега какво каза, че искаш да благодариш с песен. Хайде, защото да държаме и гласа и след трябва да връщаме обратно. Хайде да кажеш. Аз ще прибирала. Да стане по средата. Няма проблем, че е старата. Няма. Ръцете от джоба ги извади. Ситно се оро, виеше, край поповите вратици. Ситно се оро, виеше, край поповите вратици. Хей, край поповите вратици. Хей, край поповите вратици. Всички демони дойдоя, Райна Попова не дойде. Всички демони дойдоя, Райна Попова не дойде. Хей, Райна Попова не дойде. Хей, Райна Попова не дойде. Майка си Райна учеше, как да урото заведе. Майка си Райна учеше, как да урото заведе. Хей, как да урото заведе. Хей, как да урото заведе. Сега да пожелаем на Съня да оздравява бързо и да идва при нас в училище. Нали, Съня? Благодаря.
неделник.